Здравейте отново на всички, вие сте с Apex Auto, вашият надежден източник за оригинални масла и авточасти. В това видео ще си говорим за един много често срещан проблем при BMW-тата с двигатели M52, M52TU и M54, проблем с който почти всеки собственик на BMW с такъв двигател се е сблъсквал, а именно мисфайерите. Какви са симптомите? Принципно при студен старт най-вече се наблюдава лош празен ход, мотора прекъсва, тресе, може и да гасне. Понякога, като колата позагрее, нещата се оправят, понякога не. Доста е неприятно, защото по принцип М52 и М54 моторите са едни изключително балансирани двигатели и нещо като мисфайерите ги превръща в изключително трудни, понякога невъзможни за каране, тъй като както казахме по-рано, мисфайерите са сериозни, колата гасне по светофарите и положението е доста неприятно. По принцип, при BMW-тата с тези двигатели има някои основни причини за мисфайерите и в това видео ще се спрем на основните причини за мисфайери при BMW-та с двигатели M52, M52TU и M54, като след като ги изброим, след като поговорим за тях, а за в бъдеще плануваме да направим и видеа за някои от основните причини и елементите, които са част от тях при мисфайерите. И така, по принцип, като се говори за мисфайери, се започва от най-лесното нещо за проверка, а именно това са бобините. Както знам, тези двигатели са 6-цилиндрови и съответно всеки цилиндър има бобина. Къде се намира бобината и как изглежда тя? Когато отворите капака на двигателя, има пластмасов капак с надпис BMW. Когато той се свали, отдолу се виждат 6 бобини. Те изглеждат по този начин. Съответно, всичките са еднакви. Хубаво, ако не са сменени, да се сменят всичките. Има различни начини за проверка на бобините, но, както казахме по-рано в видеото, ще направим отделно видео и в едно от тези видеа ще включим подробна информация за бобините. Следващия изключително важен елемент за тези двигатели са запалителните свещи. По принцип, ако не се сменят, те задължително трябва да се сменят. Свещите могат понякога да заминат и по-бързо, така че даже и някой да ви е казал, че са сменяни, хубаво да си ги смените и да знаете, че са нови, за да нямате проблеми с тях. Следващото нещо са инжекторите. Хубаво е, ако не са почиствани, да се направи едно почистване. Може да се направи без съответно да се сваля, да се направи с една добавка. Има хубави добавки за тази цел. Ако имате нужда от такава добавка, можете да свържете с нас. Следващото нещо, което може да е причина за мисфайери при тези двигатели, са бедните смеси. Съответно, тук въпросът е доста обширен, защото
Като начало може да се каже, че е хубаво да се проверят горивните тримове. И като причина за бедните смеси могат да се изтъкнат доста неща. Може, както се знае, да се подмени системата за картерна вентилация, CCV-то, защото при тези двигатели тази система създава големи проблеми. Ако някъде има съвсем малка цепнатина по маркучите или клапана на картерната вентилация не е вред, започват много проблеми, много ядове и трудно се намира, трудно се открива. И затова е добре да се сменят всичките маркучи на картерната вентилация, заедно с клапана, за да сте спокойни и да знаете, че това нещо няма да ви създава проблеми. Също така, друго нещо, което може да е причина за бедни смеси, това са гофретата. Имаме специално видео за тях. Те са горно и долно. Хубаво е като се сменяват, да се сменяват и двете. Защото по принцип долното почти не се вижда. Но то е това, което в повечето случаи създава проблемите. Повечето хора тръгват да сменят горното, защото виждат, че в него има цепнатина или е за смяна. Съответно, когато тръгнат да го сменят и стигнат до долното, виждат, че и то е проблемно. Затова е хубаво да се сменят двете гофрета, да се приключи с този въпрос. Следващото нещо, което може да е причина за мисфайри, е един така доста неприятен момент и това е ако има загуба на компресия. Следващото нещо, което може да причини мисфайри, е зацепването на двигателя. Ако има разтегнати вериги, лоши обтегачи или водачи, това може да доведе до промяна в центровката и съответно мисфайри. Следващото нещо, което трябва да се има предвид като потенциален източник на мисфайри, и това е нещо, за което трябва да се гледа много внимателно, като се свалят бобините. Значи, след като се извадат бобините, трябва хубаво да се погледне в каналите за свещите да няма масло. Защото ако там има масло, съответно получаваме едни доста неприятни мисфайри. Понякога се случва и в тези канали да има и вода. Така че не е лошо да се проверява какво е положението там и да се отстраняват такива проблеми, ако са налични, защото ако има масло, това значи, че трябва да се смени гарнитурата на капака на клапаните и съответно двете парчета гарнитури, които са около каналите на свещите. Освен всички тези неща, изброени до сега, има и един много тънък момент, нещо, което не се случва много често, но много трудно се хваща и много хора не са наясно с това, а именно когато има проблеми с мафа, ето как изглежда той. Какво значи MAF? Това е Mass Airflow Sensor. При проблеми с него пак могат да се появят мисфайри. Те се хващат много трудно. Мафа не е ефтин, но за него ще си поговорим в едно друго видео, където по-подробно ще обсъдим тази ситуация. По-рано говорихме за свещите. Както виждате, тук имаме такива свещи. Свещите при тези двигатели са специфични. Съответно, те са 4 електродни, както можете да видите. И те не са обикновени свещи, а това са свещи, които са лазер платина.
Тук имаме една употребявана така свещ. Можете да видите 4 електрода. По принцип тези свещи се отличават с дълъг експлоатационен период, но както казахме по-рано, при BMW-тата може да се наложи по-честа смяна, защото, както знаем, двигателите работят на по-висока температура, това са перформанс двигатели, така че е хубаво свещите винаги да са в топ състояние. Предлагаме оригинални свещи на НЖК, лазер платина, японски, така че който има нужда може да се свърже с нас и да поръча. И така, това са основните източници на мисфари при BMW-тата с двигатели М52, М52TU и М54. Хубаво е всички тези неща да са проверени, за да може колата да е в тип-топ състояние и да нямате проблеми с студени стартове, мисфари и така нататък. Надяваме се, че видеото е било полезно. Ако още не сте се абонирали за канала, можете да направите това още сега, за да не пропускате бъдещите ни видеа. Ако имате нужда от оригинални масла и авточасти, можете да прегледате нашия вебсайт www.apexauto.bg или да се свържете с нас. Благодаря ви за вниманието. До скоро!